Да разгледаме въпроса дали вашите гени имат пръст в това дали ще бъдете богати или бедни. Бързият отговор е не. Изследванията, правени по този въпрос, показват, че 20-40% от населението, в зависимост от техните гени, имат шанс да бъдат по-добре в академичното образование, да постигнат по-големи, по-забележителни резултати. Вашата среда и семейството също оказват влияние, макар не толкова голямо, колкото бихте си помислили. Причината за това. Причината е, че умът ви работи по познати модели и схеми. Това, което знае, това, което е познато. При положение, че сте расли толкова много години в такава среда, това е нещо, което знаете, това е нещо, което познавате. И умът се придържа към познатото. Не обича непознатото. Изглежда трудно, недостижимо, невъзможно. Но така ли е наистина? Не, не е така. Много примери показват и доказват на хора, които са постигнали успех. Тони Робинс, който е израснал в беднотия, не са имали какво да ядат, в момента е един от мултимилионерите, който помага и иска да помага. Измъкнал се от тази среда, защото беднотията го е принудила в един момент да иска да се измъкне. Всъщност се е измъкнал от тази среда, защото на една Коледа, когато не са имали какво да ядат, някой чуж непознат човек е почукал на вратата и е донесъл нещо за тях и той е осъзнал, че другите ги е грижа за неговото семейство, другите, които не го познават. Това го е мотивирало, това е било катализатора за него да промени живота му и да започне да акумулира пари, за да може да помага и той на свой ред. Предполагам, че сте чували и други истории на хора, които по същия начин са постигнали от беднотията, са се издигнали в милионери. Знам, че много от вас са скептични. Истината обаче е тази. Докато умът ви продължава да живее в същата среда, в същия модел на поведение, няма как да се измъкнете оттам. Защото нашите мисли манифестират реалността ни. Тоест, ако искате нещо да се промени, трябва да започнете от мислите си. Спрете да бъдете негативни, спрете да си мислите, че не можете. И започнете да мислите обратното. Започнете да мислите добре. А как всъщност мога да го постигна това? А какви са начините да го направя? Какво трябва да променя в себе си? Как трябва да променя себе си, за да го постигна? Когато тръгнете по този път, много бързо ще усетите и разберете, че това е възможно. И всъщност ще го постигнете.